Ei kelpaa kyyti. Käydäänkö tuosta ulkona? Käydään katsoa. Mä tekee lenkin tuolla. Me voidaan seurata sua Много центриране. Ще има точно така много центриране в наказателното поле на Слави и сега вече е аут. Много този път от другата страна отляво на вратата на Христо Розен. В двете ръчички по едно листенце. Погледнете ме вече. Кой не ме е погледнал? Ще бъдем листенца и ще потанцуваме с вятъра. Кой ще припомни, когато духаше силния вятър? С какъв глас ще пеем? Силен глас! А когато листенцата паднат на земята, с какъв глас ще пеем? Окей, дигнете си ръчичките горе. Има ли готови? Замлъкнаха. Има ли готови? Готови ли ма, нали? Искате ли да подарим на гостите по един таралеж с мисля? Да. Айде да видим. Като мъж. Мъж, beautiful guest.